Здравейте на всички и добре дошли на ново видео в канала. В днешното видео ще реагираме на четвърта част на TikTok страшни клипове. Тази седмица трябваше да има по-интересни видеа и не само реакция, нали? Реално това видео го правя, за да има видео, защото тази седмица бях много зле, болен. Не можех да стана 2 дена от леглото, но сега горе-долу съм по-добре, нали, би трябвало да ме чувате носово, извинявам се за което, но просто има някакъв грип и пазете се и вие хора. Но както и да е, знаете, че в TikTok има доста страшни клипчета, които, нали, ние някой път си пускаме, реагираме на тях. При да започнем, настанете се удобно на стола, леглото, туалетната или където и да сте, оставете един палец нагоре, абонирайте се за канала, ако не сте го направили, споделете клипа с вашите приятели. И да започваме. 2024-та започна да убива рибата, защото още на 1 януари се случва една случка, която сега ще ви покажа. Видеото е следното, това, което виждате сега на екрана. И ще си кажете, Пепо, какво е странното, хората посрещат нова година? Ами, да кажем, че да, посрещат нова година. Всички са, както виждате, всички са си изкарали телефона, за да снимат как посреща 2024-та. Нали, нищо странно, защото това всеки го прави. Когато вижда заря, или пък, нали, това е снимано в Париж, искам да кажа, на Айфеловата кула. И нормално да снима, сега има хубави гледки и всеки си изкарал телефона. Защо казват хората, че това е най-ужасяващото клипче за 2024-та? Защото хората, нали, посрещат 2024-та, снимат се на телефона и това е. Мисъл, нито се прегръщат, нито си казват, нали, честита нова година, жива и здрава да си, жив и здрав да си, нищо. Все едно са някакви роботи и, да, заради това, вижте, посрещат нова година и си стоят на телефоните. Никой не говори с никой, просто си стоят на телефоните. И затова казват, че това е едно от най-ужасяващите клипове за 2024-та, а те първа 2024-та започва. Вие какво мислите, пишете в коментарите. Да започнем с рубриката, която най-обичам аз. И това е страшните клипове, които уж наистина трябва да са страшни и трябва да не изкара такова за 2024-та. Това е изкарано на 3 януари, така че може да са клипове от 2024-та, може и да не са. Така че, хайде да видим какво ни очаква. Тук виждаме буклук. Окей, добре. Опа! А, видяхте ли това лице? Окей, тук виждаме някаква стая, туалетна и някакво куче. А, кой се появи там, бе? А, то това може просто някакъв човек да е. А. То това е нарисувано, бе. Кому е страшното? О, много е страшно. Чест скери видеос, нали? Страшни клипове. Как е възможно? Това има някаква сянка на някакво детенце, която останала е така просто. Това е възможно, между другото, ако гледахте миналото видео, което бях качил, от радиацията е възможно да остане сянката на който и да е човек. Ако има прекалено много радиация, може да се случи такова нещо, между другото. Сега, той тук е до куклите и нещо май ги пита, или? Ги, you real? Ти реален ли си? И си дига ръката. Как го шипна. Въй. Идва. Това откъде се чува, бе? Това си едно някой чука, ама той като провери. Чакай, че това не го очаквах. Това май съм го виждал, това съм го гледал, това клипче. Мисля, че даже сме реагирали на него. Да, и сега като загаси и всички гледат към нея. А това в затвора? Не, сега се появи нещо, нали? Знам. О, фак! О, факен шит!
Е, може да е просто един затворник, брат. Какво се стряска, защото се едно няма такива там. Друго нещо, което нашумя през 2024-та е извънземни в Майами. Да. Пепо, какво става с 2024-та? И аз не мога да ви кажа. Извънземни в Майами. Хората бяха поудели, човек. Това се случва, мисля, че на 2-3 януари. Вижте, Майами цялата... полудява направо, всички хора луди, полицията навънка, много патрулки. Пепо, наистина ли имаше извънземни в Майами? Не, нямаше извънземни в Майами, спокойно хора. Ако имаше извънземни в Майами, всички хора щяхме да разберем. Той има един извънземен в Майами, който е Меси, ама други извънземни, не. Не. Това е ужасно, бе. О! Не бе, брат, не бе! А те хора, откъде се чуват? Това всичко е направено с компютъра, ама едно е такова отвращаващо, не мога да го гледам. Ау! Мамът! О, не искам да гледам повече. Не. Тя ще се обърне, нали, камерата. Оф. Кой си ти? А, да гледам нагоре. Ау, куклата. Не, бе, това са с кукли. Не, бе, моля ви се, бе, човек. Не, бе. Оу. Това бебе е истинско или куко е? Сега се обърне, нали? Ба. Е, това трябва да го пробвам между другото. Как така става? Е, това е вече ефект. Няма как да играеш камък, ножица, хартия за себе си и той да те би. Това е невъзможно. И как играеш камък, ножица за себе си, брат? Ако мога да играем на камък, ножица, хартия, може да почнем на криница да играем с отражението ми. Да бе, отражението просто иска да те види. Как няма? Отражението толкова му е скучно. Вика, защо трябва да правя код прави тома умник? Чакай аз да се направя друго и почва. Това видео най-вероятно сте го гледали, най-вероятно не. Но тази жена иска да влезе в къщата на човека, който сега в момента снима. Той направи това с мен. Иска да влезе в къщата. Вие бихте ли пуснал жената? Ужас. Бихте ли пуснала жената, а? Хора, кажете. Аз честно ви казвам, не бих я пуснал, сега, който да си говорим. Гледайки я е така на външен вид, не ми изглежда много симпатичен човек, така да кажем. Нали? И доверчив, така да кажем. Ако я пусна в къщи... Не бих я пуснал в къщи. Ама да кажем, че я пусна в къщи, най-вероятно ще я пусна само на терасата да стои. Ама пък, ако са фърли, после аз съм виновен. Не, няма да я пусна вкъщи. това видео е много интересно между другото хора. Искам да гледате тук, нали, не мога да ви привеждам на 100%. То и аз не мога да се привеждам много, ама... Това, което се случва, е, че спира тази жена. Полицая сега в момента говори с нея и полицая снима. Какво се случва? Иска сега да даде, нали, книжката си и там синята лон, да кажем. И тя го изкарва, нали? Ето, дава си книжката. Казва, че това е колата на майка ѝ. Да, има ли, нали, алкохол и такива дроги в колата, да. И ето, тука изчезва. Изчезва.
Сара изчезва. Това е видео, което може малко така да задълбочим в канала и да разберем истина ли е или е фейк. Ами добре, видяхме доста клипове, които се бяха доста страшнички. Това беше клипа. Другата седмица вече се завръщаме с клиповете, които ви бях подготвил за тази седмица, които не успях да кача, защото, нали, както ви казах, не бях добре. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, може да ставите един палец нагоре, да се абонирате за канала, ако не сте го направили, споделете клипа с вашите приятели и ще се видим в следващия клип. Bye!